Уважаеми зрители, вие сте сериалнс. с реалност. С какво друго да бъдете? Телевизията е Код Хелт, най-здравословната телевизия. Аз съм Еленко Ангелов. Тук трябваше да има една прекрасна дама, която по някакъв каприз на Вселената закъснява за това, коя дама ли? Ще ви кажа, че е толкова красива, че. Когато влезе в месерски магазин, той автоматично става салон за красота. Да. Затова ще се наложи да взема едно интервю, едно шизофрено интервю с Елен Куангиов. Колегите ми са доста по-уди от мен и се съгласиха на тази идея, така че започваме. Първият въпрос към. Фусана надуваш, отпусни се малко. Е. Елен Куангиов, кой си ти? Прекрасен въпрос. Това, което мога да кажа със сигурност е, че ме има. Много по-важен въпрос е къде се намирам. Със сигурност няма как да не си измислям кой съм защото ние си измислям една история, постоянно разказваме на нас самите. Харесва ли ти тона? Малко странно да говориш със себе си. Ти се чувстваш по същия начин. По-ми харесва въпроса кой искам да бъда. Каквото и да отговоря, ще е клише вече. Всичко е толкова. Казвам, спомням си думите на Алгус Попов, приятел, че от куко. Не, че аз съм бил в куко, не, че не съм куко. <сълък> беше, беше, беше. Фейсбук ми го припомни преди повече от 5 години. Алгус Попов пиехме една хубава ракия в неговото заведение и къврата аз присъх помниш ли го? Няма как да не го помниш. Всичко е казано, казано, ти го каза, повтаряш го. Айде да си живееме прекрасно живота. Минаха пет години от тогава. Често се сещам за тия думи с някакви асоциации. И си давам сметка, че кой съм аз? Аз съм човека, който близо над 10 години претопляме ни същи манчи. Писане. Толкова ми е скучно, че въобще не се оплаквам. Ти много добре ме разбираш. На мен проблема ми е, когато не ме разбираш. Или когато се правиш, че не искаш да ме разбереш, защото знам, че имаш достъп до нещо... аз ли да го наречем, за да мога да ни разбере, уважаеми зрители? Окей, свърхаза. Макар, че феновете на Интерстелър, не Интерстелър, колко са свършили, обещахме да няма стари вицове в предаването. Интерстелър ставаше въпрос за един хиперкуп, 5, шесто, седмо измерение. Нагоре и ни свърх същества контролираха това, което наричаме твърда реалност. Така че в тази твърда реалност, кой съм аз? Ти много добре знаеш колко е уловната реалност. Не ми се подхилквай. Аз съм човека, който се стреми да бъде много по-добра версия на себе си. Това те касае много добре. На къв се правя, правил съм се на много интересен. Винаги съм се правил на интересен. Първите ми спомени от детската градина е, че се правях на интересен. Винаги нещо в мен ми е подсказал, че ми клише, но това е просто игра. Игра с амнезия. Кои наистина сме ние? Всяка една религия ти подсказва, че си част от нещо велико. Фракталната пък теория на един гениален математик, Брот, ни каза, че цялото се намира в своите части. Можем да го видим. Едно малко ДНК те съдържа целия. Една костилка съдържа. А, добре ли го правя с ръката? Да? Понаучили сме се на стойки на хипноза. Една костилка, един чип съдържа. Как се наричаше, помниш ли? Чудото на динената семка. Ма те хората са ги чели, чели тези неща, ама защо не ги прилагаме? И с тебе изчетохме три каруци книги. Какъв искам да бъда? Все по-добра версия на себе си. Превърна се в клише. Но клишетата са за това клишета, защото работят. Клише. Матрица. Формат. Няма да забравя думите на великия Тодор Колев. Минавай границата с граница. Може, перефразирайки го да го сложим, Пягай от матрицата или излизай от матрицата, пак с някаква матрица. 20 години минаха от матрицата, от трилогията. Колко от хората разбраха, че има матрица в матрицата в матрицата, като матрешки? На къв се правя? На интересен, отговорих ти вече. Правя се на интересен. Сай да се са кълна, че съм имал благородни намерения. Той и Хитлер, и Сталин са имали благородни намерения. Наполеон също. Все по-добра версия на себе си. Ето идва и следващото клише, следващата матрица да се състезаваш само със себе си. Чували сте го? Колко още неща сте чували? Но е много по-лесно да лъжим. Не лъжете. Добре, за какво слагаш сега лайк надолу? За какво? Изчака има още неща да каже: бърза, да сложи палеца надолу. И вижте го, с маска само тях. Следващия въпрос, какъв беше? Къде се намираш? Или къде си мислиш, че се намираш? Годината 86-та няма как да забравиш? Каратеката правец 86, на мама на работата, е опором, компютъра. Целият завод чакаш, аз да си мина нивото, да стигна до принцесата. Ама имах шестици, затова и директора чакаш аз да мина нивото. Целият град имаше два компютъра, правец 8-6, имко. Още тогава ме озари идеята, че... А и виждах, че игрите започваха да се мултиплицират, ставаха два пъти по-бързо. Това темпо се задържа и до днес. През две, през три години виждаме, че компютърните игри стават все по-истински, все по-реални, все по-бързи. Така и с софтуера, така и с умните ви телефони. И ми просветна идеята. Тя е много преди мен в тази житейска линия, че вероятността да живем в компютърна симулация е милиарди пъти по-вероятно срещу това да живеем тук, голям зрив, което се бори на ринга Кетчеринга с Господ го е създал за седем дена. Вероятността да живеем в компютърна симулация е толкова откачена, но и толкова реална. Че всичко това, то става все по-популярно. Миналият век Филип Кадик, любим писател, повечето холивудски филми са интерпретации на негови велики книги. Филип Кадик заяви най-отговорно най прес конференция в Франция че ние живеем в компютърна симулация. Тази идея е още от 40-те години на миналия век. Не просто идея, а проникновение. Така че отговарям конкретно почти се убеде, че живеем в компютърна симулация. Което не изключва божествени атом, не изключва еволюцията като част от процес. Други въпросчета. Казах, че те познавам много добре. Това е нещо от 10 години, беше топ е как да като е много беше топ-тема в един световен конспиративен сайт, сайт за разбиване на конспирации. Там, уважаеми зрители, напишете още сега в Google интервю, с посветен на такова разширено търсене, ще ви излезе човек, представ... не знам дали е човек, представил се като част от кръвните линии и отговаря на въпроси, които вече 10 години не дават покой на търсачите и намирачите на истината. Господин Ангел, защо си мислите, че живеете на планетата, на която си мислите, че живеете? Прав си, това са много безсънни нощи за търсачите на истината. Този форум, в който човек представил се като част от кръвна линия, която управлява света, а защо не и е реалността, и отговори на той отговаряше като машина, аз не съм го гледал чата и ти не си го гледал в реално време, четохме го пост си Наистина може да се намери в Google, все още то го има и в други форуми. М доста безсънни нощи отговорите, които даде. Но тази кукичка, с която започна, защо си мислите, че живеете на планетата, на която си мислите, че живеете? Така че аз все още продължавам. Без да ви го налагам, че живеем в компютърна симулация, което си има и своите добри страни. Друг въпрос. Такава реалност ли си поръча? Въпросът трябва да бъде. Такава реалност ли си поръчахме и смяташ ли да плащаш за нея? Такава реалност ли си поръчахме? Със сигурност не. Нещата много приличат на това да си купим билет за поредния лъскав рекламиран блокбъстър, холивудски кълде. Влизаш и забравяш. Дори когато филма е тъп, платил си си. Дори да е трилър, кръвища, преследвания, коли, екшен, любовни драми, мелодрами, платили сме си. Тъмно, много други души, души. Души, души, три делчила, пуканки, страшно. Не са се наяли, шумкат. Не е ли така в живота? Това не означава да им махнеш голата веднага до кръста. Помоли го, пич. Аз при да тръгнал, свети с телефони, въобще не се съобразя. Така е живота. Ричард Бах, прекрасният писател, той е родственик на Бах. Смея защото знам наборите, каква смешка в момента има Меголата за Бах. В прекрасното си произведение Един месия по неволя имаш такава сцена с двама от героите. Той почва по време на филма да му казва Пич, ти си забравял, че имаш свободата по всяко едно време да станеш и да си излезеш. Ти си едновременно и артиста, и оператора, и зрителя. Колко пъти сте ставали, когато филма е тъп или стандартното «Ма съм си платил»? Колко пъти ви се налага да гледате чужди филми? Дори у вас с дистанционното. Живота е подобен на филм. Десет години се старя да бъда максимално полезен, защото знам, че всичко се връща в този свят. Някой друг подава ръка вече това нещо от теория стана у факт, когато аз се раздавам, някой друг се раздава на мен и продължаваме. Доколкото мога да старя да бъда човек, веднъж, два пъти, три пъти, като човек, като не ставам, махаме главата до кръста, но ако няма камери. По всяко едно време можем да станем и да излезем. Ако не използваме тази свободна воля, все някога излизаме от киносалона, тръгваме в един бял тунел. Колко хора споделят? тези преживявания, какво се случва след смъртта, един бял тунел, светлина и къде излизаме на третия етаж на Моа, в косоти, попадаш в рая, изкушения. Други въпроси? Доколко е вярно, че ако махнем егото ти, по кръвен път, <laughs> ако махнем егото ти, нищо няма да остане от тебе. Вярно е, нали? Типа си Елен Дълон. Егото е нещо прекрасно. Даваш дума. Представете си един нарцисист, един егоман, да се откаже от своята дума, така че си има хубави страни, ако махнеш егото от мен, със сигурност няма да остане почти нищо, но ще се върнем на първия въпрос. Кой си ти къде се намираш? Вие къде се намират? В главата ли в тялото? Повечето ще отговорят в главата. Къде е по-точно? Лява, дясна хемисфера. Да предположим, че казвате една от двете, другата е махаме. Това упражнение е доста дълго. Можем да си играеме в носа ли сте в стигнахме до една от хемисферите ви. Почваме да търсиме гънка по гънка. Къде точно се намирате? Стигаме до последният атом. Влизаме още по-надолу. Кварки, струни, страшно Къде? Се намират. Въпрос. Топ въпрос. Какъв е смисълът на човешкия живот? Хм, няма да използваме смешката, че за хората намерили смисъл на човешкия живот, кабинета на психиатър Иванов е на третия етаж. Имам новина за вас. Смисълът на човешкият живот. Е, че той е безмислен. И това му е хубавото. Това е прекрасно. Смисълът е точно този, който му придадем. Знам, че сте го чели повечето. Това са тонове New Age духовна съчетана с научна литература на Славейков или на преместения Славейков и прекрасните книжарници, които имаме. И какво като го знаете? Прилагате ли? Ме? Налапали сме се като пате с топли. Сещате се какво? Това ли е моята чаш? То има ли някакво значение? Първият въпрос е кой си ти, колко пъти разговаряме с себе си, колко пъти разговаряме с въображаемия си приятел, няма да влизаме в тъпи смешки, че когато се молиш, говориш на Бога, когато той ти отговори шизофрения. Знаете ги тия стари вицове, обещахме го и в първото предаване на реалност да избягваме тези стари смешки, но за някои от вас са нови. Може да изпъкнете с фейсбук статус. Смисълът на човешкият живот е да му придаваш смисъл. Да направиш нещо смислено. Дори мързелуването, ако ще мързелувате, направете го и най-качествено ако искате да сте нещастни ми, Бъдете възможно най-добрата идеална граница в нещастието. Защо само такива половинчати работи? Но ако решите да бъдете радостен, да правите другите радостни, айде стига с това мал шанс топка върти се, дадох е всичко от себе си. На зеления килим, белия балет. Топка върти се. Земята била плоска. Земята е един компютърен код. Защо матрицата стана такъв феномен? Предстои ни четвърта серия. Какво ли са измислили? Как ги наказаха Ушовски, знаете ли? Братята Ушовски станаха сестри Ушовски. За хората, които за първи път чуват за сценаристите, създателите на матрицата, те претърпяха операция за спяна на пола. Повечето търсачи наистина го възприехме като едно послание. Малко първо, и ясваме от време на време, че който разкрива смисъла и зад колисието на този свят му режат наденицата, но всеки си знае за него. Не, че друг път не съм си говорил със себе си, но поне подбра въпроси, които да харесват и на вас. Този брой на шоуто реално стана благодарение на това, че една прекрасна дама отвън метеорологичните условия са ужасни, закъснява. Така че благодарете на нея. Ще разберете коя е, когато дойде в следващият брой на реалност. Правете другите щастливи, за да сте щастливи и вие. Това е смисъл на човешкия живот. И се разбирайте с хора от други раси, сексуални предпочитания, но не ги оставите много си веят байрака, но дайте най-доброто от себе си. Въпреки, че топка върти се. Всичко хубаво.